Три гола, една града и още куп пропилени с лека ръка голови положения видяха зрителите на стадион Бенковски при поредния матч на любимия Хебър, първенството на Югозападна футболна група. Срещу традиционно неудобния на домашен терен Ботев Ихтиман, за нашите започнаха вратарят Кузманов и полевите играчи Христов, Стефанов, Чушков, Минев, Арнаудов, Стоянов, Кунчев, Никлинов, Фърцов и Малинов. Като резерви през втората част влязоха старите кучета Бошков и Юрденов, както и младокът Сталев. Заради предстоящия мач срещу Миньор Перник, наставникът на Хебър въобще не включи в групата висящи с жълти картони Николай Харизанов и Кръсто Иванов. И без тях обаче Пазарджикли изиграха супер първо по време, в което хората по трибуните видяха всичко най-добро от съвременния футбол. Бързо разиграване на топката в средата на терена, пробиви и дублирания по фланговете, завършващи с отлични центрирания, скоростни атаки с едно докосване и като функция всичко това три безответни гола. Най-напред Ангел Малинов в 15-та минута показа, че освен силен удар с левия крак, има и добър поглед и пласиране. Така падна и първия гол, след отлично центриране на Никанов и негов удар с глава. Наказателната акция на Хебър бе продължена от юношата Петър Стоянов. В 24-та минута бързоногият нападател влезе в комбинация с Милен Кунчев и после хладнокръвно изпрати топката в мрежата на Ихтиманци за втори път. Гостите бяха пратени окончателно в нокаут 10 минути по-късно, когато след втора отлична асистенция на Боян Никанов, Милен Кунчев оформи класическата предина на Хебър. Зрителите на стадиона предкусваха разгромна победа на своите, но през втората част говият екшен секна. Най-напред Боян Никанов получи градата, сякаш да покажа, че топката вече не желая да влиза във вратата на гостите. И се заредиха едни пропуски. Влезете на смяна Емил Йорданов и Христо Сталев, като че ли просто нямаха ден. Никанов също. Върхът на Судоледа беше разсеяната игра при завършите удар на защитникът Костадин Стефанов, който при една ситуация в края на матча направи по-трудното, като изкара топката в аут. Всичко това треньор на Хебърци Лазар Митров оправда с липсата на достатъчно концентрация у неговите играчи и рано предрешената развръзка в матча. Гостите от Ихтиман пък приличаха на отбор дошъл на заколение в Пазарджик и изиграха един от най-слабите си мачове на стадион Бенковски. Така Хебърци направиха генерални репетиции преди важния матч срещу лидера Миньор Перник идната неделя. Една победа срещу Граовци няма да ги скачи на първото място, но спокойно ще им гарантира признанието на морален първенец през есенния полусезон. А дали това ще стане, нека поживеем и да видим.